Здравейте хора, аз съм Тедо. Днеска играем в сервера Wind... Какъв беше? Windcraft PvP. Windcraft PvP. Сега ще звъним на хостерът. Сафрона. Както да е. Звъним му. Както виждате, звъним му. И ако някой си търси хост, ще ми пишете ми в коментарите, там ще гледам, всеки ден там ще гледам и да записвайте се за моя сервер Хамачи Private сервер Building World, където ще survival, ще ходите на survival и такива, как сте гледали например в Sim Power, такива. Ако ми чуете телевизора, много съжалявам, но това ще го копра. Както и да е, може че му звъним. Айде сдигни бе. И това е Павел БГ, на Павел БГ сервера. Когато ми на джампа се върна, ще покажа после ларповете до след тази секунда. Хора, тук не знам напред какво е, както и да е. Трябва ми да покажем ларповете, ларпент. Ето тук ларпент. Ларп евент. Тук е евента. Втория е Warp Фигахта Money. Демейк не мога да ви обясня какво е. Естествено не знам. Ма спалвате мобове. Това го знам. Сега гледайте колко моба спална. Аз бях спалнал. Има ли ги още? Сега идвам хора. Сам да го направя. Кажи хай на YouTube. Кажи хай на YouTube. Сега хора снимам в сервера на Павел БГ и той е с нас. Нали тебе, Павка? Павка, тук има гриф, аз ще го поправя грифа. Опа, какво правя аз бе? И хора, аз съм някакъв ранг и аз не знам къв си. Аз съм ранг, чакай сега ще видим. Хайде, ага. Аз съм какъвто с ранг? Атория, какво трябва да значи ти? Ко? Ко? Забивайте мика, после ще ми кажеш след клипа. Следващият ларп Jump го показах. Това е на ларп Руда. За сега има малко ларпове. Тук си има фри кирки, нали бе, Павка? На ларп Руда си има фри кирки. И тук си чупчикът за губеняци. Шегувам се, е. Тук диамант. И тук нищо няма. Вау, защо? Павка, трябва да ги реснеш рудите, мая. Ко ще кажеш? Щот? Да, Павка, ще ме опнеш да ти хелпвам с лора от едита тези глупости. Мога да ти направя ларп шоп, ако искаш. Аз ще искам сервера, бе. И няма си толкова. Ма може ли да съм ранг пак? Ми може, ще видим, да. Аз ще ти хелпна, ама ще може пак ама нали ще ме опнеш да мога да направя с лора от едита ларп шоп такива. Ето тук сега е часовника, не знам колко часа е сега, защото ми не знам. Еми... Кой часовник е на спална ли? Не. Еми, защото не е верен, на спална е верен. Се чуда къвто... 35. 9:35 кога стана? Аз сега се прибрах. Доста.
Какво чек? И къде хорил? Навънка. Аз после в 12 пак. Какво са прави? И Сафрон, ако ми гледаш снимката, брат, вече приличам на тебе, какво да правя? Колко ли смесо? Как ще пречиш на мене, бе? Чуваш ли сме? Абе, не на тебе, бе. Би? На Сафрона викам. На Сафрона викам, той си едно в разговора, тя мася. Да, но в разговор. В разговора. Да. Гледай как са... На бинчко с тебе. Баба, не знам кой съм, ти кажем. На би. Ти ли? Бъл. Ти ли създал тигре? Игре. Имаш ли пари? Оле, Павка, голяма чалка, че си брат. Игре, имаш ли пари? И тук ви юзерите сам китстарт ли имат? Юзерите имат китстарт. Ето дъма почти фулка. Човек ти де си сложил фри нещата и трябва да е PvP сервер. И ти без той ще ресваш сървъра, няма смисъл. Когато го реснем, хора в коментарите ще напиша IP-то. Сега няма го пиша. Да. Че да, ама все пак като го направим. Добре, чакайте сега. Чакайте сега. Павката са да направя. Тихо сега, тихо. Какво ще правиш, бе? Акай, тихо. Трррр. Трррр. Тихо, бе. Трррр. Чуе. Тигре. Тигре. Разпоря, бе. Тигре. Виж какво написах в сървъра. И хора, аз бях Тед БГ и до скоро.